Привет, другари, добре дошли отново на канала. Отдавна сме се чували, тъй като напоследък нямаше много смисъл да си говорим за майнинг, освен случаите, когато имаме ефтино електричество от рода на фотоволтаично или друг тип такова подобно. Истината за нещата е, че на пазара вече има раздвижване, в майнинга също има раздвижване и реших да направя това видео с цел да споделя с вас моите мисли по темата и да кажа коя валута към момента би била, поне според моята гледна точка, окей за копане, поне за зимния период, да се отопляваме, ако имаме стара техника, която е останала така захвърлена през годините, може да се използва, поне да намали сметките за отопляване и в крайна сметка може да изкараме и някой лев, защо пък не. Така че останете до края на видеото, ако темата ви е интересна. Също така за хората, които са начинаещи в майнинга и имат интерес към тази тема, винаги могат да влезат в форума на Bitcoin.bg и да разгледат темата майнинг за начинаещи и средно напреднали. Там има доста видеа, които вече са доста старички и не толкова актуални, но пък видеята на техническа тематика, реално колкото и да са стари, там промени няма. Техниката си е горе-долу подобна и работи по сходен начин. Малко и за цената на биткоина ще си поговорим 2-3 изречения. Както знаете, колкото и да отричат някои хора, че цената на биткоина не движи цялата криптосфера, това въобще не е така. Всичко е свързано с биткоина, помнете го. Биткоина расте ли, всичко ще расте. Може да има някакви, как да го нареча, случаи, частни случаи, в които не е така, но като цяло в повечето случаи биткоина като расте, всичко расте, биткоина като пада, всичко пада. Така е. Сега, дали биткоин ще расте с 10%, пък алтернативните с 20%, нали, това са различни частни случаи, но както наблюдаваме, истината за нещата е, че откакто избраха Тръмп за президент, биткоина беше около под $70,000, след като го избраха точно за много кратък период от време, стигна почти $100,000. Според мен това е причината за последните няколко седмици да има такъв голям ръст. Аз все още съм положително настроен за до година, тъй като Тръмп още не е влезъл в, как така да го наречем, във власт и според мен като дойде времето това да се случи, ще има още някакъв ръст, но като цяло трейдерите, които са правили техните покупки, те трябва да са ги направили някъде ето тук, миналата година, по това време, горе-долу. И вече могат лека по лека да започнат да затварят според мене, защото не е ясно какво следва. Забелязвам оттегнати положения с военни обстановки в Украйна, в Русия и така нататък. Така че може да има колапс. Моето лично мнение е, че може би след януари месец, лека по лека, който си е опекал питката, е хубаво да започне да материализира част от това, което е изкарал. Стартираме видеото с мой любим сайт hashrate.no. Сайтът е много хубав, защото може да ни даде ясна представа за всяка една видеокарта, горе-долу какъв добив да очакваме, защото има автоматичен калкулатор на различни валути, показва реален доход и е доста актуален. Така, стартираме с това, че трябва да зададем разхода за електричество е $0,14. Приблизително сега плюс-минус някакви стотинки, няма да изпадаме чак в такъв детайл и ще разгледаме най-популярните карти за копаене и не копаене. Най-популярните карти като цяло са от лявата страна на сайта, може да ги видите.
RTX 3070, 3060, 1660 Super, 3080 и така нататък. Ще прегледам 3-4 карти и ще кажа моето мнение за тях. Истината е, че в момента, ако искате да купите нов риг и нови карти и да се опитате да изкарате пари от тази работа, няма да е много актуално. Това видео по-скоро е за целенасочено към хора, които имат вече някакви карти, останали през годините, които седат и събират прах и могат да бъдат използвани през зимата, евентуално за отопление и съвсем малък добив, така да го наречем. Ще стартирам с 3070. Погледнем самата карта, може да добива доста голям списък от криптовалути, но най-доходните са подредени най-отгоре, като това са Алео, Кселис и така нататък. Това са някакви валути, които за първи път ги чувам в живота си и най-вероятно няма да устискат много, но като цяло към днешна дата дават най-много доход, чист доход, след като си платим тока. Като цяло, ако искаме да купаем такива валути, които са най-силните на деня, хубаво е да в края на всеки ден или в края на всяка седмица да се продава тази валута и да се обръща в някоя по-стабилна. Това е моят съвет. Тази валута, както може да направите много пари с нея, така може да загубите всичко, което сте изкарали много бързо. Така че моят съвет е, ако се ориентирате към някои от тия топ 5 валути, които към момента са с доста ниска пазарна капитализация, в края на деня, на всеки ден, на няколко дни ги обръщайте в нещо по-стабилно, което на вас ви е на сърце, но нещо в топ 10. Труда на Solana, биткоин, етериум и така нататък. Ще разгледам и някоя друга карта на AMD, да речем, най-популярните в България и като цяло RX 580, може ли да се изкарва нещо с нея? Както виждате, с тази карта към момента всичко е на минус. Нямате просто никакъв шанс да изкарате каквото и да било с този античен продукт, така да го нареча, защото това вече е толкова старо. Забелязвам, колеги се опитват да ги продават за някакви нечувани суми. Просто не се хващайте на въйците. Това нещо, освен да ви го, даже и да ви го подарят, не ви трябва. Смисъл, не виждам смисъл в тая карта да си я купувате за майнинг. Може би ако играете някакви игрички на ниска резолюция, да, но за майнинг това нещо просто забравете. Ако искате майнинг, нещо поне от 5700 нагоре. Такива RX-ове 580, 570, 470, бягайте от тях. Това е моят съвет към вас. И към днешна дата аз съм пуснал 2 машини вкъщи. Единия ми е в офиса, другия е вкъщи, за да може да, както говорих по-рано, да си намаля сметките за отопление най-малкото, но все пак това е и хоби, така че все пак си ви е интересно да се занимавам малко или много. Съответно, направил съм 2 рига с единия, мисля, че е с 2 с по 5 карти. 2 рига с по 5 карти съм направил. Като един е малко по-мощен с RX 3080, 3070 и така нататък. Другия е малко по-слаб с RX 2060, 360 карти, като са пуснати на абсолютно минимална консумация и като цяло общата консумация на цялата система е около 800-900 вата, но да го закръглим на 1 кВт, че по-лесно се смята. Аз смятам, че най-добрата алтернативна валута, която е окей за купаене в малко по-дългосрочен план, е ергото. Аз още като излезе преди няколко години бях много така позитивно настроен към ергото и съм доволен от това как се представя.
Ерго тук момента е сравнително лесен за акумулиране и ако загледаме за последния месец, имаме ръст от 175%, което е доста силен ръст за един месец. И ако се загледаме в дългосрочния тренд на тази валута, валутата излиза 2017 година, като през времето стига 17-18 долара, дори 2021 стигаме почти 19 долара. Както забелязвате, в момента след 175% ръст за последния месец, ние сме все още на 2 долара. Моето лично мнение е, че тази валута до края на другата година ще направи поне 4 долара, 5 долара. Поне. Това е моето мнение. Пак отново искам да споделя, това не е финансов съвет. Това е нещо, което аз го виждам, анализирам и шанса да се случи, ако няма някакви колапси на пазара, е по-голям, отколкото шанса да не се случи. Но гаранции в този живот няма, разбира се. Това са мои виждания и за това аз съм оставил двете си машини да купаят Ergo на минимална консумация, като реално погледнато разхода на електричество ми е около 1 кВт, което на ден е 5,50 като пари български. Ако сметнем реално 5,50 по 30 дни, сметката за ток ми е около 165 лева. И ако погледна добива ми към днешна дата, само един момент да го видя къде беше, ето това. Добива ми към днешна дата е 2,38 за последните 24 часа долара. Значи 2,38 долара USD to BGN 4,40. Това означава, че аз съм минус лев и 10 всеки божи ден. С други думи, за 30 дни аз ще загубя 33 лева. С други думи, както казах, 165 лева ще изхарча за електричество, а от тях ще бъдат възвърнати в Ergo 130, да речем. Обаче, сега идва тук малко тънкия момент. Ако моята прогноза излезе вярна за цената и цената се дублира, аз ще бъда изкарал по 260 лева на месец. Не по 130. А защо да не стане и по 3? 6 долара. Това означава, че аз ще бъда изкарал 130 по 3 са близо 400 лева, 390. А защо не и по 5? Защото също 10 долара за мен е доста реалистична цел. По 5 вече може да кажем, че ще бъдем изкарали, както се казва, за една почерпка. Така че това беше моето мнение за валутата, която според мен от всички тия шиткоинове, които разгледахме, има някакъв смисъл и някакъв проследимост в миналото. Надявам се това да ви е било полезно и да ви е харесало. Надявам се да има раздвижване на пазара още, за да мога да правя още видеа, да има някакво развитие. И мога да ви пожелая всичко хубаво. Ако имате някакви препоръки, ако имате някакви въпроси, пращайте. Всички нови видеа се аплодват в форма на bitcoinbg.eu. Ако сте начинаещи, там има много информация на български и по други теми, така че винаги сте добре дошли. И общо това от мене. Приятен ден, приятна вечер или приятно утро, зависи кога гледате. И до скоро. Чао, чао.